В небето. Младият Карл Фредриксен има голяма мечта да прилича на своя идол, известния изследовател Чарлз Манц, който е летял до Южна Америка със своя дирижабъл. Но и Ели има подобни мечти. Тя е създала изследователски клуб и е залепила снимки на местата, които иска да посети в моят приключенски дневник. Когато се запознават, тя кара Карл да й обещае, че един ден той ще я заведе до райския водопад. Закълни се, че ще ме заведеш. Добре, ти се закле. Няма да нарушиш клетвата си. Настоятелно му казва тя. Така Ели и Карл стават страхотни приятели. Те порастват заедно, а след това се женят. И двамата работят в зоологическата градина. Карл продава балони, а Ели се грижи за животните. Те са толкова щастливи. Годините отминават и когато Ели си отива от живота, Карл, който вече е стар, живее сам. Ели му липсва много и в къщата, която са споделяли цял живот, всичко си стои точно както си е било. Но останалият свят се променя бързо. Къщите на съседите му са изчезнали и на тяхно място са издигнати огромни сгради. И когато една компания иска от Карл да продаде и собствената си къща, той отказва. Тези стаи, пълни с толкова много спомени, са твърде важни за него. Чук-чук. Един ден момче чука на вратата на Карл. Казвам се Ръсъл и съм безстрашен изследовател. Представя се то. Имате ли нужда от помощ днес, сър? Не. Категоричен е Карл, който не обича да го притесняват. Но Ръсъл настоява. За да стане старши изследовател, той се опитва да получи специалната значка «Помощ на възрастни хора». Така, на шега Карл му измисля една мисия. Казва на момчето, че трябва да открие птицата бакасина, която яде цветята в градината му. А тя всъщност не съществува. Просто е измислен трик, за да се отърве от момчето. Гнездото е малко по-нататък. Ръсъл му повярва и бърза да открие птицата. Бекасинке! Къде си, Бекасинке? Карл има по-важни неща, за които да мисли. Искат да го принудят да напусне дома си и да отиде да живее в старчески дом. Но това няма да стане. Той има други планове в ума си. Да сбъдне мечтата на Ели да отиде до райския водопад. И старецът намира един невероятен начин да го направи. Връзва огромен букет от 1000 балони, излизащи от комина, и оставя вятъра да свърши останалото, докато къщата се издига все по-високо и по-високо във въздуха. Довиждане, момчета! Поздравява той, смеейки се докато излита. Но това, което Карл не знае, е, че Ръсъл е на верандата. Моля ви, пуснете ме вътре! Го моли детето. Карл би искал Ръсъл да се върне от дома, но една разразила се буря ги хваща неподготвени. Те се борят всичките си сили срещу бушуващите стихии на природата и когато бурята най-накрая отихва, се озовават над непознато място. Но къде ли се намират? Когато облаците се вдигат и слънцето започва да грее отново, Карл не може да повярва на очите си. Та те са кацанали в Южна Америка. Успели са! Това там долу е райският водопад. Къщата все още се носи бавно във въздуха и има само един начин да не я загубят. Трябва да я вземат със себе си, като Карл завърже през раменете си маркуче за поливане. Местата, които виждат, са невероятни. А докато вървят към водопадите, Ръсъл среща огромна цветна птица, така че той я взема със себе си и я кръщава Кевин. Но най-невероятната им среща е с Дък, куче, което говори. Шефът ми направи тази яка. Той е добър и умен шеф и направи тази яка, за да мога да говоря. Обяснява ентусиазирано на хората. Дък им разкрива, че глутницата му го е изпратила да търси една специална рядка птица. Да, точно. Кевин, бъди мой пленник. Моля те, моля те, моля те. Умолява Дък птицата, но е напразно, защото те вече са станали приятели. На следващия ден Кевин се качва на покрива на къщата на Карл и вика бебетата си. Да, Кевин е момиче, затова трябва да се върне при своите бебета. И точно когато си тръгва, пристига глутницата на Дък. Алфа, водачът, ръмжи яростно. Дък е оставил пленника да избяга. Сега той трябва да изясни нещата с шефа на глутницата и не само Дък, но и хората.
Карл се съпротивлява. Той е изминал толкова път, за да стигне до райския водопад. Но няма смисъл да се кара с тези кучета, така че е принуден да ги следва. Когато разбира кой е шефът им, не може да повярва на очите си. Това е Чарлз Манц, изследователят. Той е вече много стар, но дирижабълът му винаги е готов за полети. От години е обсебен от тази рядка птица. Приключенецът цял живот е мечтал да я хване, затова е изпратил глутницата да я открие. Манц е навъсен и когато чува грачене, лицето му се смрачава още повече. Кевин е там, кацнал на покрива на къщата. И тъй като Ръсел и Карл не са склонни да играят по свирката на Манц, всички заедно щипват да бягат. Но старият изследовател е опитен пилот и когато ги настига със своя дирижабъл, той разкрива напълно порочната си страна. Манц не проявява никаква милост. Той запалва къщата на Карл, за да му отвлече вниманието и залавя Кевин. Ръсел е сърдит и ядосан, че Карл не е направил нищо, за да помогне на Кевин. Дядото съжалява за птицата, но целта му винаги е била да стигне до райския водопад. И сега мечтата му се е сбъднала. Изпълнил е обещанието си. Той е успял. И тогава Карл преглежда отново моят приключенски дневник на Ели с нежна усмивка на лицето. Има толкова много мили спомени там вътре. А когато стига до последната страница, той открива, че с течение на годините Ели не е спирала да добавя снимки със самия него. Тя може би никога не е виждала водопада, но те двамата са споделяли едно по-голямо приключение. Цял живот заедно. Хей, но какъв е този шум? Ръсел, който все още му е много ядосан, се е вързал за букет от балони и използва една духалка за листа, за да лети. Той е решен да намери Кевин сам. Карл е развълнуван. Това ще бъде новото му приключение. Със своята летяща къща и в компанията на Дък, който се е криел на балкона, той пресича пътя на дирижабъла на Манц, за да освободи Кевин. И след много перипети, Ръсел, Кевин и Дък успяват да се върнат в къщата на Карл. Но докато се подготвят за излитане, Манц стреля по балоните и нахлува в къщата, за да залови Кевин отново. Карл, който се е озовал на крилото на дирижабъла, има идея. Той ще примами Кевин с малко шоколад. Кевин не може да устои. Когато вижда сладкото, той се развълнува, затичва се, скачайки към Карл и измъква момчето и кучето от къщата. Всички те са вече в безопасност. А какво ще стане с къщата? Тя се изгубва завинаги в облаците, в същото време, когато Манц пада от небето. Това е просто една къща, казва Карл, усмихвайки се. Така нашите герои стигат до щастлив край. Карл преживява ново приключение, Кевин се събира отново със своите малки, нежни, цветни птички, Дък има нов шеф, а Ръсел ще получи мечтаната значка. Той със сигурност я е спечелил със своето достоинство.